Ще ви припомня, че есенният матч между тези два съперника в София премина през твърде вълнуващи обрати и завърши с много голове. Тогава Берое поведе с 2-0, а накрая победители бяха славистите с 5-2. Но това пък след завръщането на Берое в майсторската група през 83-та година е единствената победа на Славия над Берое и на собствен терен и като гост. Домакините доста рано като че ли започнаха само да разиграват топката. Без да се опитват да атакуват вратата на съперника, до края има 25 минути. Динев. Малко по-силно подаде Динев. Малко по-бавно тръгна Драголов. Ето как се провалят комбинации. Илиев. Съотборниците му в предна позиция са блокирани всички до един. Ето че Греков и Венков заиграват като разпределители. Засада на Кашмеров. Виждате страничния съдия Георги Евтимов, който правилно отсъде засада на Кашмеров. Не видяхте в това време, че Кашмеров си вдигна ръката, останал мирно и си призна, че има засада. Митев в ролята на защитник. Пряк свободен удар в полза на Славия. Хайдарлиев към Симеонов. Симеонов фаулиран сега от Минчев. Няма особени проблеми с ръководството на този матч. Димитър Димитров от Бургас, там където трябва да се намеси, до сега се намесва успешно. Павлин Димитров. Няма скоростта на нападател Димитров, за да успее по този начин да преодолее съперник. Алдев. Сега в засада е Драголов. Доста се отпуснаха и 22-мата на терена. Футболът се играе 90 минути, а първенството до края. Митев. Митев по петите му. Алдев. Срещу него Георги Илиев. Не точно игра Митев. Симеонов сега ответния ход на славистите.
Пас за Александров. Александров с ръка. С ръка игра Александров. Подготвя се и втора смяна в отбора на Славия. С номер 14 в игра ще влезе Денчев в 70-та минута на мястото на Йончев. Йончев излезе от игра номер 7 от Славия София на терен с номер 14 Денчев. Денчев, 27 годишен, играл вече в 3, Славия му е четвърти отбор. Предпочитана позиция по левия фланг на нападението. Алдев. Минчев за Митев. Митев е фаулиран. Кашмеров и Илиев. Сега Кашмеров е фаулиран. Денчев. Бошков в засада. Може би за вас ще бъде интересно да знаете, че старши треньорът на Берое, Евгений Анчовски, е с най-голям брой мачове в републиканска футболна група и измежду всички футболисти играли с зелено-белия екип на Берое. 341 мача. Но най-голяма радост Янчовски ще изживее очевидно като треньор на Берое. Да припомня, че до сега най-високото постижение на старозагорския отбор е било класирането на трето място с бронзови медали през 1972 година. Предстои смяна и в състава на Берое. Играта ще напусне Динев. На негово място с номер 16 Липенски. Забелязали бяхте, изглежда, че Динев играе с на коленка. Той почти не игра през целия първи полусезон заради контузия. Кашмеров към Митев. И Митев. Доста неумел опит за стрелба. Състезател на Славия, както виждам, не мога да ви кажа кой точно лежи на терена при столкновението с Митев, вероятно е получил контузия. И пак за Берое, доста интересно е, че същия този отбор миналата година в края на първенството се спасяваше от изпадане. Играеше пред далече по-малко публика, отколкото днес. Виждате как изглеждат изклоновете на Аязмото над стадион Берое. С
След идването в началото на този шампионат на Евгений Анчовски като старши треньор. Той се опита да зарадва привържениците на футбола в Стара Загора, не само тези по стадионите, но и онези на балконите, с един отбор, който подчиняваше всички свои действия на колективизма в играта, без да има открояващи се звезди. И може би подхожда сравнението на този футболен шампионат с едно колоездачно състезание. Още от началото се яви един неочакван лидер Берое. Никой от по-опитните като че ли не му повярва. Става дума за Тракия, Средец, Локомотив, София през втория полусезон и за Славия. Те продължиха да внимават повече помежду си, някой да не се откъсне, а Берое пък, макар и не безпроблемно в някои случаи, продължаваше да трупа точки и самочувствие. И ето, че стигна до последния кръг с две точки аванс. Драголов, Кашмеров и Липенски накрая обстрелят десния долен ъгъл на вратата на Ананиев. Трябваше да живне малко играта. А сега Кашмеров. Доста разконцентрирани изглеждат футболистите на Славия. Твърде лесно губят топката. Алдев. Денчев бе изпреварен от Илиев. Тринадесет минути и половина до края на матча. 1-0 за Берое срещу Славия. Греков е стопката. Драголов като на парад покрай защитниците и не подаде добре за Кашмеров. Сега сцената на нарушение, централния нападател на Берое пое топката. Минчев. Митев е там на левия фланг. В последния момент Димитров подложи крак по пътя на топката. Не мога да кажа, че старозагорските зрители, а и вие вероятно, ще останете в възторг от играта на Славия. Един отбор, който направи силно впечатление с проявите си през втория полусезон, но до три мача преди края, когато енергията, устремът, мобилизацията на славистите като че ли се притъпиха, играта им загуби цвят.
Просто днес Берое заслужаваше по-сериозна съпротива в това последно изпитание от страна на бронзовите медалисти в шампионата. И защитниците понякога могат да се ядосат и да тръгнат да атакуват, както прави сега Тенев, централният защитник на Берое. Едва не принуди съномерника си с номер 3 от Славия Хайдерлиев да изпраща топката към собствената си врата. Десет минути до края, публиката набира темпо, изглежда за заключителните овации. След като бързаха в продължение на 29 кръга, 24 от тях бяха водачи в класирането. Геройци сега могат да си позволят в края на 30-я матч от шампионата, когато златните медали и шампионската титла изглеждат толкова примамливо близо, да не бързат. След рано отбелязане от Драголов гол още в 7-та минута, Драголов между двама от Славия и успя да вземе топката, но не и да я насочи точно към Митев. Ето го Георги Илиев сега затворен между двамата нападатели на Берое. С такъв удар чак оттам Сивриев трудно може да отбележи гол във вратата на Славия. Днес шампионата завършва след седмица на специално устроени мачове. Медалистите ще получат своите отличия. Илиев, там Кашмеров спринтира. Бончев избяга му топката. Сивриев. Може би пак стрелба ще опита. Не, нямаше възможност. И пак Илиев. Бончев. Липенски. Кашмеров. Хайдерлиев. Денчев бързо завърши с несполука акцията си. Шест минути до края на матча. Берое Славия 1-0. Голмайстор Драголов в 7-та минута.
Ганчев. Предстои втора смяна в отбора на Берое. Само че съдята Димитров счете, че твърде много са се забавили със смяната домакините. Илиев повече от амбициозна игра срещу Кашмеров. Така че нарушение и пряк свободен удар в полза на Берое. Кашмеров напуска играта. Споменах ви вече, че и той и Митев са проболедували с температура. И на негово място в 85-та минута Стойков, 21 годишен футболист, и игра през есенния полусезон като централен защитник в отбора на Берое доста мачове. Кашмеров напусна играта и завърши шампионата с 23 точни попадения. Прицелна стрелба на Тенев, централният защитник на Берое. А ето и резултатите до момента в останалите срещи от днешния 30-ти кръг. Тракия Академик Свищов 5-2. Спартак Варна Локомотив Пловдив 2-0. Средец Дунав 5-0. Локомотив София Сливен 1-0. Враца Пирин 1-1. Етър Витоша 1-1. Спартак Плевен Черноморе 1-0. Ако така завършат срещите, то тогава Черноморе ще напусне републиканска футболна група заедно с Дунав, но нека не избързваме. Три минути до края на матча. Тенев реши да играе като нападател в тези оставащи минути, които все повече приближават Берое до шампионската титла. До сегашните републикански шампионати титлата е била притежание само на софийски и пловдивски отбори. По всяка вероятност за първи път отбор от друг град ще бъде шампион тъкмов в това първенство. Илиев сега и в последния момент Греков се намеси успешно. Добро е отбора с най-много победи в шампионата. 19 до днес с 4 равни мача и едва 6 загуби. С сравнително добра резултатност 55 гола. Митев там на косъм от 56-я гол за Берое в първенството. Очевидно най-резултатно първенството ще бъде нападението на Тракия с вече 82 гола с отбелязаните днес в Пловдив срещу Академик. Голмайстор пак по всяка вероятност ще бъде Пашев от Тракия. Нямаме информация дали днес е отбелязал голове или колко е отбелязал. Но титлата ще бъде в Стара Загора, минута и 30 секунди до последния сигнал на главния съдия Димитър Димитров. Все по-екзалтирани са привържениците на Берое в Стара Загора. Сред тях има и стари деятели на футбола,
В Стара Загора футбол се играе от 70 години, а днес преди мача бяха пуснати 75 бели гълъба на градския стадион Берое в Стара Загора в чест на 75 годишната на българския футбол, а може би и с надеждата, че тъкмо в тази юбилейна за българския футбол година шампион ще стане Берое. Това се случи, не изпреварвам събитията, като го казвам. Споменах вече в 24 от 29-те кръга от началото на първенството. Футболистите в зелено-бяло оглавяваха временното класиране в А-републиканска футболна група. Видяхте и сега усмихнатия Драголов. Стара Загора е една футболна люлка, от която са излезли много известни български футболисти. Да спомена Петър Жеков, рекордьора по отбелязани голове в А-републиканска футболна група. Да спомена също Стойчо Младенов, сегашния капитан на националния отбор. Георги Димитров също играл с зелено-белия екип на Берое. Радост за любителите на футбола от Стара Загора. Радости за футболистите на Берое, които издържаха на непрекъснатите атаки и останаха на върха в класирането в най-важния момент на края, когато се печелят шампионски отличия. Ето ги тези, които извоюваха шампионската титла от Стара Загора. Футболистите от футболен клуб Берое. Безспорен успех и за футболния клуб, клуб с председател Димо Тодоров и първи заместник-председател Иван Карайванов. Безспорен успех за старши треньора Евгений Анчовски, за треньора Панайот Панайотов. Безспорен успех за момчетата в зелено-бяло, честито беройци. Още веднъж имената на новите шампиони по футбол на България. Ганчев, Илиев, Тенев, Сивриев, Кашеров, Минчев, капитана на отбора, Митев, Бончев, Кашмеров, Динев, Драголов, Стойков, Липенски, Грудев, Мароков, Белчев, Танев, Калайджиев, Ганев. Тези футболисти стигнаха до златните медали на шампионата. Още веднъж честито беройци. На второ място в шампионата е отбора на Тракия. На трето място и бронзов медалист отбора на Славия. Заслужена радост за старозагорските футболисти, заслужена радост за любителите на футбола в Стара Загора, доживяли да видят своите представители от Берое като шампиони. А ето го във въздуха старши треньорът на Берое Евгений Янчовски. Щастлив за това, че е бил състезател на този отбор, дваш по-щастлив като треньор на отбор шампион. Още веднъж Берое Славия, 1-0 за Берое, Берое златен медалист. С това нашето пряко предаване от стадион Берое в Стара Загора завършва. То бе реализирано от екип на радиотелевизионен център Пловдив в състав подвижна телевизионна станция номер 4 с ръководител инженер Иван Харалампиев. Тон режисьор Вълко Неделев. Отговорен оператор Костадин Савов. Оператори Костадин Караманов, Димитър Игнатов. Видеозапис и повторения Васко Нончев. Директор на продукция Димитър Таков. Режисьор Ончо Черчиян. Репортер Николай Галов.